Уникален начин е избрал известният добрички акушер-гинеколог и писател да представи на обществеността своето творчество. Доктор Ефраимов, част от неговите разкази ще оживеят в спектакъл в изпълнение на талантливия добрички актьор Красимир Демиров. В спектакъла са включени разкази от книгата «Дервишки караконджол». Акцентът е върху джанки в Манхатън. Накрая вече са добавени епилогът за връщането на караконджола и накрая вече от събирачът на болка зов към сатаната. Имам един кратък отказ, когато вече дилиорманът е пуст. Разказите са поверени на талантливия добрички актьор Краси Демиров. Тръгнах по широкия свят пари да печеля, злато, сребро да търся. Среброто в косите на майка си не можех да видя. А момичето под лудата джанка никога повече не видях. Получи се един много уникален спектакъл, малко повече драматичен, коментира доктор Ефраимов. Той е автор на още три книги. Предстои издаването и на още няколко нови. В творчеството му се преплитат мистика и реалност, исторически и автобиографични моменти. Премиерата на спектакъла по книгата «Дервишки караконджол» ще е на 21 юни от 19 часа в Младежки център Добрич. Входът ще е свободен, но всеки ще може да даде своя благотворителен жест за изграждане на оранжерия, където да работят лица с интелектуални затруднения. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана.